Време е да ти разкажа историята на едно лъвче, не по-голямо от теб. Само да изясним, ние не сме в историята. Има толкова истории с нас. Разкажи една от тях. Много преди да се превърнат в легенди, Муфаса и принцът, станал известен като Скар, се побратимили. Здравей, как се казваш? Муфаса. Казах ти да ме чакаш. Не можем да го оставим тук. Такъв е законът, така. Кралят няма да приеме скитник. Не съм скитник, просто се загубих. Дисни представя. Ние не общуваме с пришелци. Така е бъдещият цар. Трябва да пазим кръвната линия. Но тате, аз го спаси. И имам тайна, Муфаса. Винаги съм искал брат. Да, ми мечтая за братче. От носителя на Оскар Бари Дженкинс. Понякога долавям дъх в полъха на вятъра, ухание на дом и после изчезва. Ти и така заедно. Това е думата. Сега потегляйте. Намерете мястото си в кръговрата на живота. Кръгът е прекъснат. Ще има един цар лъв. Муфаса, бягай! Тази Коледа ще се бием заедно. Гледайте епичната история. Ако се бием, ще умрем. Да сме наясно, не съм се цанил за това. На един сирак ще те защитавам, братко мой. Който стана цар. Муфаса! Не беше добра идея! Жив съм! Успях! Спасих ни! Какво казваше? Муфаса, цар лъв. С оригиналните песни на Лин-Мануел Миранда. 20 декември, само в кината.